Добър ден! Стартираме с тази хубава гледка, от която се вижда шипка дори, макар че не знам на телефона дали се види. Това е пролома на витата стена и едно малко язовирче. Днеска ще се научим как да подрязваме синя слива. Ето тук има няколко сини сливи, които са подрязани. В днешните видеа ще се научим как нашите сини сливи да имат точно такъв вид. Виждате, това е свободно растяща корона. Има вид, може би, на нещо като фуния. При синята слива свободно растяща корона се препоръчва, като тази слива, ето виждате, тя вече е подрязана. И има няколко сливки, които сме пропуснали и днеска ще ги довършим, като научим някои базови основни правила, които всеки един градинар, който има сливови градини, трябва да научи, за да имат неговите сливи ето такъв вид. Имайте предвид, че в модерното градинарство това е оптималният размер на една слива. Тоест, ние би трябвало, когато приближиш и наклониш ето този клон, ти да можеш без стълба да можеш да си набереш плодовете. Никъде вече не се ползват стълби, а в съвременното градинарство това е една много, виждате, 7 декара градина, много продължава още 120 метра нататък. Няма нито едно дърво, което да е повече от 2,50 високо, защото когато дойде време за бране, няма откъде да си намерите берачи. Те трябва да имат качествата на маймуния. Съжаление, вече такива хора няма. И особено когато терена, както виждате, тук е по-ниски терен, е по-труден, ползването на стълби е много нерентабилно и неудобно. Затова съвременните сливови градини ето такъв тип сливи ползват, като това се постига и с подложки. Това са инвитро подложки, специални подложки, които спират сливата да расте прекалено бързо, като идеята е тя да дава плод, а не листа. След малко ще се видим в следващото ни видео, за да видите как трябва да достигнем ето този вид и размер на короната.